Обучението започна с едноминутен вой на сирени в памет на всички деца, жертви на ПТП. Веднага след това в двора на СОУ Емилиян Станев в старата столица пристигна полицейски и пожарникарски екип. За минути автомобилът бе разрязан и пострадалия спасен. Тези всички демонстрации са точно в тази цел, с тази цел хората да карат внимателно, да бъдат предпазливи, когато минават, както в случая, покрай училища, покрай автобусни спирки, тъй като децата са много изненадващи. Несъмнено има необходимост за такова обучение, най-малко и с превентивна цел, да напомним по някакъв начин на всички участници в движението, да бъдат внимателни и да спазват правилата за движение. Доброволци на Българския червен кръст показаха как се оказва първа долекарска помощ в подобни ситуации. Трябва да се погрижим за него, така че той да остане в добро състояние. Ще направим всичко възможно с подръчни материали, да се погрижим за нараняването му, докато дойде бърза помощ. Черната статистика сочи, че в България всяка година над 1000 деца стават жертва на ПТП. Подобни обучения подкрепят и родителите, които ежедневно се тревожат за здравето на децата си. Случвало се от вкъщи да слезе надолу по байра и баща и да я посрещне по средата на пътя, където трябва да отиде, например, но като цяло не можем да ги пускаме все още така сами да се оправят. Естествено, че имаме притеснения. И общо взето живеем наблизо до училище и въпреки това си ги водим. Глобалната седмица продължава с конкурси за рисунка, ученически състезания и демонстрации. На децата ще бъдат раздадени и образователни брошури за безопасно поведение на пътя.